Искам да поздравя целия състав на средно училище Екзарх Антим I с новата учебна година 2020-2021 година. Толкова дългоочаквана в смисъл на това, че чакаме с нетърпение да посрещнем нашите ученици, техните родители, всички колеги да се завърнат в любимото училище и наистина така, да изненадаме доколкото можем учениците си с това, което по време на цялата епидемична обстановка успяхме да направим с голямо желание и любов за тях. Посрещаме новата учебна година с чисто нова спортна база, която е в рамките на 5 игрища, с игри за малките ученици от 1 до 4 клас, тъй като тази година наистина учениците основно ще имат възможността да прекарват времето си навън, за да спазим всички противоепидемични мерки. Надявам се, че всички така ще се зарадват и ще бъдат удовлетворени от новата визия на училището и че очакват с нетърпение първия учебен ден. Искам на всички да пожелая да са много здрави, да бъдат наистина дисциплинирани, защото от това ще зависи как ще продължи учебната година. Искам да пожелая на семействата им, на семействата на всички колеги, наистина да бъдат много здрави, щастливи, удовлетворени от това, което им се случва в професионален и в личен план. За първа година нашето училище ще бъде на едносменен режим на обучение. Постигнахме това така във времето с намаляване на приема на ученици и в момента във всеки един от випуските имаме по 3 паралелки, с изключение на 11 и 12 клас, които продължават да бъдат 4 паралелки. Първокласниците ни са 75 на брой, разпределени в 3 паралелки. Мисля, че вълнението за тях ще бъде най-голямо. Подновяваме и състава на колегите с 4 нови попълнения от млади учители, много мотивирани да влезнат в професията учителската и да се доказват и да се развиват тук. Мисля, че родители и ученици трябва да бъдат изключително спокойни за всичко, което сме подготвили като мерки, като правила за това да осигурим безопасността на учениците. Може би не всичко ще бъде достатъчно комфортно за всички, но мисля, че мерките, които гарантират до голяма степен здравето и живота, са най-важни. Искам да успокоя родителите за това, че дезинфекцията, почистването, въобще всички санитарни условия ще бъдат гарантирани. Да не се притесняват от това, че децата ще носят маски. Времето, за което те ще бъдат с маски, е изключително малко. Повече от 90% от времето те ще прекарват без маски. Единственото условие е когато са в общите помещения, в коридори и по стълбищата. Така че това е пренебрежимо малко време. Готови сме и за евентуално преминаване към дистанционна форма на обучение, в смисъл в електронна среда, ако това се наложи, за паралелки, които наистина по една или друга причина се наложи да не бъдат на училище. Но гарантираме наистина така, спокойствието и осигуреността на училището за спазване на всички мерки, които са оказани от Министерството на образованието, от Министерството на здравеопазването.